Дами и господа, дами и господа, дами и господа! Този поздрав е специјално направен од Златка за Гошето и неговата прекрасна жена Лина и тяхните прекрасни деца Ангел и Йоана. Од Искра за Гошето, големиот с БМВ, за најдобриот шофьор за Гошето, Патрона! Вали Гармина Георги, цялото му семејство. Авела Каја Гилип, за нашия Георги, Патрона, тариката, хајде брат ми Гоше. Пала БМВ, винаги да караш БМВ, боса, Јаша Балу Гоше. Од Искра сега о Гоше, газето си боса на Искра. За семејството и неговата злата жена, многу здраве Гоше, да имаш и многу късмет голям, Исман, Будбар и фамилија, Капа Вара в Тумен. Вали Гармина Гошо, пак за му върви БМВ, това е колата, Хана Дихент от Бала Гоше, тест класа, за е душманен му ударе. Гоше Патрона, легендари, најголемија гада Искра. Гоше, да си постигнал всичко, има семејство, златна жена Лина и најкрасивија живот с тях. Вали Гарми дъжд от късмет да вали върху Гошето и фамилијата Пала. И от Златка голямо здраве. Вали Гармина Гошо, многу здраве ти желая. О Гоше, мешунен душман, наше перава ман. О, Гоше си машина, оде си легендата на пътя, а калето лайфа, саркере пебијача, а на живо хенепе канадикентут. Пала Гоше, единствен си, порода си брат ми. Вали Гармина Гоше, пак му върви късмет голям да имаш. От пареду му како обарвало БМВ, агале усавретичане макерен тумен, рушато лайфа елан, Ангалто Гоше, да ви покаже какво може. Вали Гармина Гошо, Патрона, това е от Златка за тебе. Ай, Сихтирин, Гидин, кучета, умре!